приятел? Чакай. Здравейте, здравейте, добре дошли на кафе. Хубав ден е днес. Никола ми е обещала слънце до края на седмицата. Не. Само, че... Не. Е, добре, почти до края. До края на деня. Почти. Айде сега се измъкваш, защото се разсейваш с какво правите, не мога да разбера Правя си всичко. селфи, но от четвъртък ще е студ, да знаеш. Четвъртък, днес сме вторник, да Добре. Завърти се малко насам, бе, Николче, и тебе те хващам. Чакай. Ви си, какво правят, бе? Абе, малумна работа. Каква е целта на това и всички действие? при това. Да. Селфи! Защо си правите селфи? Тайна. Този пък си взел и селфи, стики се качил най-високо. Ама знаеш сега какво селфи си направих? Ти си ми на рамото и е така посочва се. Птичката ми е кацнала на рамото. Добре, да постой още малко там, ама обяснете се пак за... Журе, и ти барабар Петко с Анди. Не, разбира се, Гала, че това цялото нещо, този перформанс има своето абсолютно логично обяснение. И се надявам, вие наистина не сте се съмнявали. Просто по-късно, драги зрители, в нашето предаване ще ви пуснем едно видео, в което ще получите изключително ценни съвети как да си направите перфектното селфи, като чуя и нещо в мен се щупва, но да, перфектното селфи. Моят телефон е развален. Снимах се аз и Никол. Никол изглежда екстра, аз изглеждам като идиот. Аз да се извиня, обаче щупих това устройство. Казва се селфи стик, Никол Соколова. Това е селфи стик и ти много добре трябва да можеш да боравиш с него. Тъмна Индия. Гилдията на инфлуенсърите сега ще се отрече от теб. Анди? Добре, Анди, значи обяснението, чакайте малко, спрете се. Обяснението за това безумно начало всички да си правите селфите е, че малко по-късно ще имаме съвет. Панел ще ни даде много добро безценни съвети за перфектното селфи. Добре, приема с Криси това безумие, да продължим обаче натам. Само да кажа нещо, да има поне смислена информация. Знаеш ли, Анди, кой е влязъл в книгата за рекорди Гинес, човек, за когото ти често говориш в рубриката, който е направил най-много селфите за 3 минути? Ким Кардашиан. Това е скалата. 105 селфите за 3 минути в Гинес. Направете и вие, пък тогава си правете. Добре, предизвикваме и нашите зрители да ни изпращат най-забавните си селфита и общо взето да си го направим така, че да ни е весело. Боже, и за това се влиза в рекорди Гинес. Да, Гала. Аз съм объркан. Това сега безумно начало ли беше или перформанс, както го нареча? Перформанс било. А това беше абстрактно изкуство. Аз пък искам да ви върна към времената, когато нямаше селфита, имаше така наречените бавни, мудни селфита, романтични селфита, писмата. Не знам дали ги помните. Някои ги помним. Аз отдавна не съм... Някои, които помним Аушвиц, помним и писмата. В Созопол обаче са решили да направят нов прочит на този романтичен жест, като вече може да изпратим писма под водата. В Созопол е открита първата в България подводна пощенска кутия. Тя е на 2,5 метра дълбочина. Можете да поставите вашето писмо, като го сложите първо в вакуумиран плик с вакуумирана марка, поставяте го и от местен дайвинг център, който всъщност е инициатор за цялата тази хубавина. Каква дума измислих? Ще я доставя до местната пощенска станция. Което не звучи много практично, но пък те много от хубавите неща в този живот не са практични, обаче пък е мило. Чакай сега, пак пускам си там любовно писмо, което... Гава, може да не е любовно сега. Добре, писмо. Понеже сме седмицата на любовта и днес имаме много хубава тема за билките, за любов и така нататък. Всичко ми е любов в главата на мен. Но пускам си аз любовно писмо и какво се случва? Отива инструктор от този център, гмурка се, взема писмото и отива до истинската пощенска станция над водата и то заминава за където е предназначено. Аз съм го пуснала под водата, това аз не мога да разбера. Ако инструктор накара Стефан да се гмурне и да си вземе сам писмото някакси... Това е програма за заетост на водолази, очевидно. Не, аз пък харесвам тази идея и мисля, че тя е много симпатична. Може би не я разбирам, защото, сега не знам, аз мисля, Жоре, че ти не се гмуркаш сам да пуснеш писмото, а водолаза се гмурка. Не, сам си се муркаш, сам си отиваш. Тоест трябва да можеш до 2 метра да... С шнорхел и маска. Да, но във всички случаи... Сега, сигурна съм, че Любо Дилов ще е той, който ще може да пуска там. Защото се гмурка. Но пък това е добра идея, защото смятам, че ще е любопитно да получиш писмо, което идва от... което идва там от водна поща и така нататък. И между другото, такива хитри номера привличат... Да, и това ще е мокро писмо, между другото, не каквото иде. Това привлича много и туристи.
аз си спомням, значи, ако беше жив лека му пръст Божидар Димитров, който беше от Созопол, и той измислеше какви ли не неща, свързани с Созопол, само и само да привлича туристи. Не знам дали помните, той твърдеше, че там са живели вампири. Вампири, точно така, вампири, да. защото беше намерен един гроб. Когато е разкопан този гроб, се установява, че човекът е бил погребан с някакъв ритуал срещу вампири. И тук куп туристи искаха да идват в Созопол, защото в Созопол живели вампири. Сега ще ходят там да пускат писмо във водата. За мен пък това е повод за гордост, защото освен Любен Дилов, Алекс Раева също може да си пуска писмата. Диджей Дончо също ще може да си пуска писмата. Чак такава дълбочина. 2,5 метра може да се гмурнеш без бутилка. Аз съм ходила на плуване и много време... Не, дори да не е 2,5 метра не е значително. Да, 2,5 метра всеки може да се гмурне на 2,5 метра. От еко гледна точка, според мен, най-сетне Леонардо Ди Каприо ще получи не само любовно, ами дори мокро писмо с марка от Грета Тунберг. Жоре, не е ли по-добра една пощенска кутия за приказки да има под вода и оттам авторите се гмуркате, вадите си това, което имате да прочетете? Ами ние сме правили много кутии на брега на морето, баш в морето, вътре не сме правили, ама може да се замислим. Жорка, тя нали без това Грета Тунберг е на марката отгоре? Айде стига спрете за Грета Тунберг днес. Сега една много по-значителна новина искам да ви кажа. Да. Нещо много важно, искам всички много да внимават. Сега ще ви кажа за една британка, която скоро напуска работа, за да се посвети на нещо, което така е усетила, че може да върши много по-добре от това, което досега е правила, а именно тя става преводач на котки. Сега ще я видите. Да, 2012 година тази жена отива в една зоологическа градина, не в една, в лондонската зоологическа градина, където вижда женски гепард. Застава пред него и започва неистово да плаче. Всъщност тя казва, че усеща емоцията на гепарда, заради това започва да плаче. Плаче 2 часа, докато не намира директора на зоологическата градина, който я осведомява, че гепарда преди няколко дни е загубил половинката си. И всъщност, че той е много тъжен и заради това жената усеща тази така тежка емоция. Оттам нататък тя започва да се посвещава на инстинктите си и все повече да разбира, че тя усеща настроенията, емоциите и всичко, но само на котките. Така че искам да ви кажа, че доктор Долител, както и Сизър Милан, говорещия с кучета, могат пасти да ядат, защото тази жена ги е надминала значително. И искам друго да кажа. Тази жена получава 165 лири на час. Така че, ако вие си мислите, че ние заработваме добре или че нашата работа е значима, то нейната очевидно е много по-значима, защото е пълно с хора, които толкова много си обичат животните и искат да разчитат емоциите. Постоянно ме потупва. Аз си представям колко пари си загубила ти, Гала. Много. Колко пари си загубила, говорейки с Балдолино? Не си прав, не го разбирам много. Тъкмо това щях да кажа. Има едно място вкъщи, ако ще да спи, да лежи, каквото ще да прави, да си играе, да се забавлява. Отида ли към кухнята, към мивката, на секундата идва при мен, почва да мялка и да ме бута по кръка. Нито му стои там храната, нито има... Не знам, нещо там ще се случи, ще гръмне някой тенджел под налягане или той иска да ме дръпне оттам. Намайкаме котката, като я гушнеш, така и тя започва и така да те гали по брадичката с нейните лапи. Така че явно да има... слушайте нещо много интересно, което прочетах. Всички коткари. Ако искаш да покажеш на котката ти, че я обичаш и да й засвидетелстваш твоята любов, трябва бавно да мигаш срещу нея, защото котешката усмивка означава това нещо, бавното мигане. Така че аз съм го правила и като започна бавно да мигам срещу него, в един момент и той ми мигва, показвам и стига вече, разбрахте. Иначе не мига изобщо и така. Ами, така е. Това безспорно е един изключително приятен начин за изкарване на пари и то очевидно не е лоши, но не е единственият начин, да ви кажа честно. Сега това вие си го знаете, но все повече млади хора остават без препитание заради ситуацията около коронавируса, но опции има бол. И един от тях е сайтът OnlyFans, който натрупва огромна популярност и заслужава да бъде споменат в това наше култово предаване. Сега, платформата е известна с това, че голяма част от съдържанието й е предназначено за възрастни, въпреки че е много важно да се подчертае, че това не е естествено единствената й насоченост.
насоченост, но основното, което привлича нови потребители. Сега, тя е създадена през 2016 година, но големият бум настъпва, когато Инстаграм и други подобни социални мрежи си промениха политиката и не може да се качват толкова голи снимки. Така, влизаш в OnlyFans, ако си модел и инфлуенсър, ясно, но и абсолютно случайни хора, които са склонни да се събличат, могат да си направят профили там и да създават някакъв вид креативно, еротично съдържание, за което потребители да плащат между 5 и 20 долара месечно, за да имат достъп до това съдържание. Тоест не е в Инстаграм ти да си се наснимаш по каквото и да било и те да ти свалят снимката и не може да се случи. Има си този сайт, има си потребители, така, които на месец си плащат седно ти с един вид нещо като еротичен Netflix сам по себе си. Не е ли така нещо? Такова, Георги. Ти имаш ли регистрация или... Netflix имам. Не, OnlyFans? Не. В смисъл, аз да имам профил да се събира. Ами не, или да си регистриран там, за да съпортваш, не? Не, добре. Истински, значи, само да ви кажа, че по време на пандемията 3 милиона души са се регистрирали и оставени тези, които създават съдържание, но тези, които са склонни да дават средства. Аз не мога да разбера как това надгражда безплатните порно сайтове. Ами... Не ти е достатъчно и оттам отиваш към порно. Да. А на мен ми е странно какво е съдържанието, което се създава. Ти на мен, Анди? Креативно. Ами, креативно, еротично съдържание. Аз, понеже на този етап все още си имам работа и не ми се е наложило да стигна до OnlyFans. Но попита Жоро дали е там. Но други закъсали инфлуенсъри и ютубери. Между другото, четох историята на един напълно случайен англичанин. Случайно гледна точка на това, че не е някакво популярно лице, но доколкото разбрах, не е лошо изглеждаш. Губи работата си и негови приятели му казват: абе, ти си много така приятно изглеждаш, защо не започваш да си качваш някакви полуголи снимки в OnlyFans, след което той започнал. Абсолютно му потръгнало, ама направо като по вода му тръгнало и страшно много пари си изкарва. Значи може да си плати найема в Англия, може да си плати разходите по колата и има пари за храна. Така че... От полуголи снимки. Общо взето, аз да върна на темата за котките, защото това общо взето пусто дърво защото то в България половината инфлуенсърки са... Да, обаче в Инстаграм не можеш да качваш зърна, защото Инстаграм има такава можеш и зърна. Именно, креативно, еротично съдържание, като кажа, защо никой не ме разбира? Разбрахме те, Анди, ама някакси... Добре, но ето аз усмихвам баба. Абе, тази жената, дето е напуснала работа да превежда на котките... Оле, трябва да си смени дилъра. Но, да видя... Защо виж колко изкарва пари от това нещо? От кое изкарваш? Добре, ето аз почвам да мигам бавно. Котки носи... Никой не ти плаща на теб да резултат. Когато изкараш 170 паунда за мигане бавно, тогава ще качнеш. Искам да си представите следното. Минава тя в зоологическата градина, минава покрай слона, на когото цялото му семейство е изтрепено в Африка. Той е мега тъжен, тя нищо не усеща. Минава покрай гепарда, който е преживял раздяла и нея стяга ляво сърцето. Сега веднага ти казвам. Това е на едно друго ниво това усещане. Нещо, за което ще си говорим след мъничко с доктор Аля. Феромоните. Минаваш покрай всички жени, които има в студиото, нищо не усещаш. Минаваш покрай Анди и правиш ето така и си готов да твориш еротично съдържание. Разбираш ли? Тя усеща гепарда, не усеща слона. Какво толкова странно има? Ако някой иска да види истински човек, който говори с животни, да отиде да гледа колегата на Дарко, Иван Юруков, пилето, което казва Ку, където той разбира всичко. И не само животните, ами растенията, само с хората не може да говори. Препоръчвам Юруков. И за Милан също не е лош вариант, по принцип. Феромоните към това са не заради парфюма, а заради... Тя все пак с най-голямата гръдна обиколка.